Предаването ПУС продължава със своята медицинска част, онези 30 минути, в които вие чрез ефира на канал 3 може да се запознаете с различни специалисти и да получите компетентен съвет по темата, която дискутираме. Виждате изписани нашите телефони, на които може да задавате въпроси в студиото на нашия гост. Кой е той, ще разберете сега. Доктор Александър Фудулски, ортопед-травматолог. Завършва медицина през 1994 година в София. Има различни специализации. Хирургия на ръка, травматология, а през 2013 година в Париж специализира и ендопротезиране на раменна става. Днес е гост в предаването ПУЛС. Казвам добър вечер на доктор Фудулски. Вие сте гост в предаването ПУЛС. Обикновено за ортопедите се сещаме тогава, когато получим някаква травма и чухте разговора на предишните гости. Какво е предизвикателството да бъдеш ортопед в България? Добър вечер на екипа и на всички зрители. Да бъдеш ортопед в България, преди всичко голямо удовлетворение от добре свършената работа. Пътя на един лекар от учебната скамейка до реалната практика, за съжаление, е доста дълъг. Отнема около 10 години, преди да се наложи като специалист и да започне самостоятелна работа. Тук може би е място да благодарим на нашите родители, които през този период са стояли неотклонно зад всичките ни амбиции, зад всичките желания за все повече и повече учене и пак учене. Така, напоследък обаче все повече се заговори за качеството на медицината. Немалко са случаите, в които пациентите се оплакват и не искат да говорят за тях. Единици са обаче онези, които са благодарни на своят лекар. Сега ще ви предложим на вашето внимание срещата с един такъв пациент, доволен от своят лекар. Нека да видим. Запознаваме се със Светла в София. Иначе тя от Бургас и една от малкото, които се занимават с изработването на светлинна реклама. Срещнахме в деня след профилактичният преглед при ортопеда, оперирал ръката й. Историята й, признавам, ме развълнува. Защото десетки са хората, които с огорчение разказват за сблъсъците с здравната система. Малцина са тези, които са благодарни и искат да го споделят. Все още в България имаме добри специалисти. Хора, които си вършат работата от сърце и са запазили ценностната си система. Един ден Светла пада от стълба и чупи жестоко китката си. Гипсират я в най-близката болница. След месец, когато махат гипса, се оказва, че вместо страданията й да свършат, те тепърва започват. Едната кост беше станала драстично по-къса, имаше вече доста аномалии и всъщност човека каза от тук нататък раздвижване и операция. Това беше първото, което ми казаха. Естествено, ние решихме да се консултираме, нали, с други лекари. Ходихме на още няколко места. Навсякъде ми казваха същото нещо. Много бях отчаяна. Честно казано, много бях отчаяна. И при всички доктори, които сме ходили на консултации, нали, за да видим дали някой няма да каже добра новина, всеки ме предлагаше да ме оперира. Аз, доколкото разбрах, това е една от най-големите клинични пътеки. Нормално е да иска, нали, доктор да направи такава операция. Но като че ли нещо ме потискаше така да не взимам някакво прибързано решение. По чиста случайност наша роднина дойде в Бургас и го попитахме дали не познава някой така добър специалист в тая област. И той взе снимките и каза, ще дам на човек, който да няма интерес да прави операцията, просто да си изкаже мнението. И всъщност след няколко дни се обади и точните думи, които каза, бяха, доктора каза, в 21 век това е недопустимо. Това беше... И ти грабна колата и дойде в София. Да, дойдох, не го познавах човека, запознахме се. Той беше много кратък, но също време и ясен. Имаше три варианта. Единият вариант беше, нали, да се сложи изкуствена става, която изкуствена става, тя не е достатъчно здрава. При моето ежедневие вероятността да я щупя е голяма. Най-сигурният вариант беше да обездвижиме ръката завинаги, движиме само пръстчета, имам уникално здрава ръка в този случай.
И всъщност третия, най-рискования случай, който избрахме и двамата, и аз съм му много благодарна, защото той пое отговорността и някак си повярва. Нали. Това беше да направим тази операция, нали, да се коригират там костите, тези неща, пластина се слага. Обясни ми човека, нали, колко процента после ще върне дейността ръката. Предупреди ме, че това няма да е единствената операция, че ще има още една операция след време. И просто решихме, рискувахме, стиснахме ръцете и записахме си, нали, там ден за операция. Операциите на Светла са напълно успешни. Днес тя отново може да гъне стъклените тръби и вероятно, ако трябваше да изпише дума, тя би била благодаря. Доктор Фудулски, загледахте се, това е ваша пациентка. А тя всъщност призова нещо за нещо много важно. Каза, че хората трябва да вярват на българските лекари, че те са изключително добри. Съизмерими са с тези, които работят на Запад. Светла разказа, че тази операция, която вие сте направил на нейната ръка, е изключително рядка. Така ли е? Така е. Наистина, не само в България, и по света подобен род операции се извършват сравнително рядко по няколко причини. Първото е, че подобна тежка патология не е толкова разпространена. Тя засяга обаче предимно млади хора, за които това в много случаи означава разделяне с професията и коренна промяна в начина на живот. И второто е, че относително малък брой специалисти се занимават целенасочено с този проблем и съответно информацията, която достига до пациентите, не е толкова достъпна, както за други области на нашата специалност. И те просто не знаят къде да отидат и какво да направят в дадения случай и лека по лека се примиряват с ограниченията, които налага състоянието. Имаме зрител на телефона, нека да го чуем. Здравейте! Здравейте! Обаждам се от Бургас. Здравейте на Бургас! Благодаря ви! Искам да попитам доктора, преди 25-30 дена по време на работа се ударих коляното и започна да събира синовиална течност. Един път ми направиха пункция, 100 кубика източиха, втория път след 5-6 дена 45 кубика. Днеска ходих на контролен преглед, каза, че пак събира синовиална течност, пак трябва да се точи. Слагат ми после в коляното гентамицин с кортикостероид. Но аз чувствам, че кръка ми не е добре. Не мога да го сложа на стълбата и да се кача. Първо го сваля, стъпвам с него крак и прехвърлям надолу. Това ли е адекватното лечение или трябва да се прави нещо друго? Сега ще ви отговори доктор Фудулски. Обичайно след остра травма на коляното, болката е достатъчно силна, така че не позволява пълноценно изследване на структурите, което налага известен период на обездвижване. Най-често става с шини, които в момента се продават като търговски изделия. Преди използвахме гипсови шини. Като се осигури покой на ставата за около 10-15, понякога и 20 дни, симптомите рязко намаляват, отока спада и това позволява по-детайлно изследване на структурите. Най-често се касае за мекотъканни увреди, които след като бъдат заподозряни на клиничен преглед, могат да бъдат доказани след това с инструментални изследвания. Значи, вашия съвет е пациента да си купи такава шина, да си обездвижи коляното за какъв период от време? Пациента вече са минали около 30 дни от травмата, така че може би е добре да потърси отново повторен преглед при специалист, който да му каже какво да прави по-нататък. Така, чудесно. Ние продължаваме обаче с нашият разговор. Искам да ви попитам какъв тип са травмите, които най-често се сблъсквате вие в вашата работа и наблюдава ли се сезонност при травматизма? Най-честата травма почти по всички статистики, които съм срещал, това е травмата на китката, гривнената става, която се дължи на най-различен брой причинители. Най-често става въпрос за подхлъзване, спъване, падане, подпиране на ръката.
Но не са редки случаите на спортна травма, на производствени травми, падане от височина, пътно-транспортни произшествия, които водят до различно тежки изменения в засегната постава. Вие носите нещо тук, нека да го покажем на нашите зрители. Аз съм донесъл един анатомичен модел, който служи за обучение на лекари и за демонстрации. Общо взето така изглежда в груб вариант предмишницата, тази част на ръката и китката. И за да обясним какво се случва, когато пада човек на улицата, той инстинктивно протяга ръка. Опората от ръката преминава към гривнената става и първият детайл, който се оказа слабо място на предмишницата, това е счупването на радиуса, дебелата кост на тъй нареченото типично място. Ако травмата е с по-голяма сила, ако добавим и скорост, да кажем падане от велосипед, зоната веднага след тази, за която говорим, подлежи на раздробяване. И тогава фактически ето този сегмент губи своята цялост и китката остава без опора. Това води до скъсяване на крайника. Ако травмата е особено силна, какъвто беше случая на Светла, допълнително се раздробява и ставната повърхност на радиуса, което практически унищожава ставата и нарушава нейния естествен механизъм на движение. Първият тип травми се лекуват успешно с наместване, с гипс и обикновено дават отлични резултати и почти пълно възстановяване на функцията. Останалите изискват специализирана хирургична намеса, нали, която, както казахме, доктор Фудулски, веднага искам да ви попитам, колко са лекарите у нас, които могат да се справят адекватно с такава травма? Достатъчно ли са специалистите у нас? Зависи от тежестта на травмата. В най-често срещания банален случай, аз смятам, че всеки един човек със специалност ортопедия и травматология трябва да може да отреагира адекватно, да намести една такава фрактура, да постави гипса и да я излекува практически. За останалите случаи, за по-тежките счупвания, особено такива застягащи целостта на ставните елементи, обикновено трябва да се търси помощта на специализирани здравни заведения и лекари с тясна специализация в дадената област. Така, ваши колеги казват, че ендопротезирането е виш пилотаж в ортопедията. Това, разбира се, е една от основните теми на работата във вашата клиника. Какъв е профила на тези пациенти, на вашите пациенти? Ендопротезирането безспорно е, може би, най-успешната оперативна интервенция през последните десетилетия. Това определя и неговата голяма честота. Профила на пациентите, те са няколко групи. Най-големия брой пациенти, които се нуждаят от замяна на ставата, изкуствена става, това са възрастни пациенти, при които настъпват естествените процеси на остаряване и износване на ставите. Говорим за възрастова група над 60 години. За съжаление има една група от млади пациенти, които са на възраст между 35 и 50 години, при които заболяването асептична некроза или костен инфаркт довежда до преждевременно разрушаване на ставите и то налага в работоспособна възраст да се премине към реконструктивна ставна операция. В групата на младите пациенти могат да се причислят и такива, които са страдали от вродени деформации на ставите, каквато е дисплазията на тазобедрената става, където е нарушена структурата на формиране на самата тазобедрена става и това води до преждевременни оплаквания от болка и износване на ставния хрущял и респективно нарушена функция. И веднага идва въпроса всъщност, кога трябва да се смени една става? Ставата трябва да се смени, когато боли и когато загуби своята функция. Страхува ли се обаче пациента да направи такава крачка? Пациентите винаги се страхуват и наистина
Страха трябва да присъства, защото се касае за големи оперативни интервенции. Не бива лекомислено да се подхожда. Въпреки, че работиме по международните стандарти, най-добрите международни стандарти, всяка хирургия е свързана неизбежно с известен процент осложнения. Но като цяло ви казах, че това са стандартни процедури, които се извършват по строго определен протокол и може би при тях риска е сведен до възможния абсолютен минимум. Така и понеже сме на финала на нашия разговор, вие сте ортопед, травматолог. Как оценявате на какво ниво е ортопедията в България? Като цяло смятам, че за разлика, нали, от други области, за които споменаха вашите събеседници от първата част на предаването, мисля, че в България не липсват специалисти по ортопедия, нито като брой, нито като качество на познанията и уменията. Даже напротив, опита ми от международни конгреси, участие в курсове в чужбина, показва, колкото и нескромно да звучи, че ние сме на една линия с водещите в момента. Чудесен финал за нашия разговор. Благодаря ви за участието в предаването. Грижата за здравето е най-доброто лекарство, гласи една японска поговорка. Аз ви желая здраве. Отново ще бъдем заедно следващият понеделник, точно в 20 часа. А повторението на предаването Пулс може да гледате в събота от 9 часа сутринта. От мен и екипа, успешна вечер и спокойна седмица.